се губи, нали? Мете, вече това ни попиташ къде по-въпроси. Готов съм. Господи, яви се нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, яви се нам, благословен гради во имя Господне. Господу да се помолим. Господи, помилуй. Защото си свят Божий наш, затова въздаме славата на Тебе, на Отца и Сина и Святия до сега всяко веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Нека се насладим на изпълнението на мажоретен състав от Държавна детска градина Светлина. Граждани, мили деца, приветствам ви с добре дошли на откриването на този прекрасен парк, реализиран по проект Зелена и достъпна среда в град Карлово. Щастливи сме, виждайки усмивките на лицата ви, защото с откриването му в нашия град се показва загрижеността за децата. Тук всеки един от нас може да намери кът за отдих, а децата да се забавляват и да спортуват на воля. Всички ние сме свидетели, че със всеки изминал ден Карлово се превръща в един по-различен, по-красив и европейски град. Нека благодарим на ръководството на общината в лицето на кмета доктор Емил Кабаивано за усилията, които се полагат това да стане реалност. Гости днес са народният представител от 43-то Народно събрание Методи Андреев и командира на 61-а Стрямска механизирана бригада генерал Димитър Шивиков, общински съветници и кметове на населени места. А сега давам думата на кмета на община Карлово. Добър ден! Добър ден на всички! Деня за откриването го избрахме случайно, но зависеше от степента на подготовка и на завършеност на парка, но пък съвпадна с един от големите християнски празници. Искам да поздравя всички именици първо. Дечица, по-големи деца и още по-големи деца, които на днешния ден празнуват. Действително този парк го предвидихме и го кандидатствахме като проект с една основна мисъл. В Карлово да има повече зелени площи, повече места, в които родителите да заведат децата си, да играят спокойно, те да си почиват. Това е най-важното. Основният ни приоритет са децата. И ще продължим нататък, защото след този парк, след около 20 дена ще открием другия, който е пред стадион Васил Левски. Предстои в града, поставихме още 4 нови детски площадки, ще поставим още 3, така че във всички части на Карлово да има подходящи, безопасни детски площадки за децата и кътове за отдих за всички. От тук нататък остава всички заедно
ние като администрация и като граждани на нашия град да опазим това, което виждате, построено с европейски средства и с съфинансиране от страна на общинския бюджет. В парковете ще има камери за видеонаблюдение 24 часово, ще има вечер физическа охрана. Когато сте влизали, виждате, че има, да го наречем, работно време, макар че за парк работно време малко така като термин не върви, но лятно време отключваме в 6, затваряме в 10 или 11, зимно време от 7 до 9. Целта е да опазим това, което е създадено. То е красиво, с удоволствие идвам аз, предполагам, че и вие. Повече такива неща да има в нашия град. Ние не сме мегаполис. Няма да състезаваме с София и Пловдив по големина. За наш късмет ги водим значително по екология, чистота на въздуха, озеленяване и това е нашето предимство. Да ни е честит на всички парка тази добра придобивка и повече деца, малки и големи, заедно с нас да бъдем тук. Честит празник! Господин кмет на общината, господин бригаден генерал Шевиков, позволете ми от името на всички гости, в лицето на всички родители, да благодаря на кмета на общината, господин Емил Кабаиванов, за построяването, пускането в експлоатация и опазването на този красив парк с толкова много детски играчки. Благодаря, господин кмет, за това, че мислите за нас, за нашите деца, за това, че ни давате възможност физически децата да се развиват, да има къде да тичат, да играят, а ние да се почиваме. Бъдете убеден, че всичко, което правите за жителите на общината, се вижда и се оценява. Благодаря ви. Давам думата на Виктория Сангурова и Кристиян Пълнов. Родоначалникът ни се строи неспирно за децата ни добри, че господин Кабай Иванов с любов чува всеки детски зов. Пъстри люки и парзалки, за големи и за малки. Вижте колко искрено желае всеки тук неспирно да играе. И всичко най-прекрасно в играта винаги откриват децата, но много още те умеят, например да танцуват и да пеят. Събрахме се в прекрасен ден към щастието детско стремен. И детски глас до небесата разбуди с радост тишината. И малки и големи знаят, децата най-обичат да играят. Не можем да отречем, нужно е условие да създадем. И ето с грижа за децата, от много зла се общината. Изникне като приказка красива, площадка нова в градската градина.